Вчера в Разград отборите на шампиона Лудогорец и Шумен 2010 играха контрола. На тревното игрище на великолепната тренировъчна база Ивайло Петев искаше да види в игра футболисти, които по-рядко намират място в състава му. Същата беше идеята и на Енрико Пичони. Той започна с Рушани, Ирфан, Загоров, Блайота, Кароца, Хименес, Колман, Коцич, завърналият се след продължително отсъствие Дечезаре, Петров и Пичони младши. За Лудогорец в игра бяха и известни имена като вратарят Голубович, Шоко, Барт, Кишада. Очаквано шампионите установиха игрови превес и създадоха няколко положения пред шуменската врата. След грешка при изнасянето на топката, Кишада се отзова сам срещу Рушани, вратарят отби и последва удар на Костадинов в дясната града. След това Ернандес пробва шута от пеналта и отново младият шуменски вратар спаси, а Иветиня не можа да го преодолее при добавката. Особено активен по десния фланг беше Шоко, а при центрирането от двата фланга, Загоров и Блайота все пак успяваха да пресечат с глава пред налитащите нападатели. Шуменци успяваха без паника да разменят и по няколко подаване в по-предни позиции, като на върха на тяхната атака беше Джан Марко Пичони. В 32-та минута след изпълнението на ъгов, Рушани за пореден път отби удар с глава, но нямаше какво да направи при добавката на Димо Бакалов. 1-0. След това Петров центрира пред Голубович и топката беше отбита от бранителите на домакините. За няколко минути главният съдия Румен Георгиев показа няколко картона на Колман, Пичони и Загоров. На полувремето в Шумен 2010 бяха направени 7 смени. Влязоха вратарят Кроче, Гера, Мардзола, Деспотов, Лазарски, Христов и Спада. Почти веднага след подновяването на играта, Пичони младши почувства някаква болка в бедрото и беше заменен от Банков. След това влезе и Банов. Кроче улови нисък удар на колоритния Бурзор. Две възможности при изпълнението на преки свободни удари се откриха пред Спада. При първия от тях той би над вратата, а след това при центрирането му към далечната града топката тупна и прескочи на литащия Лазарски. Колман опита удар от дистанция и прати топката над вратата. В тези минути малкото, може би заради студа зрители, наградиха с аплодисменти и хубава странична ножица на Ернандес край дясната града. В 73-та минута Бакало беше изведен сам срещу Кроче, излъга го и отбеляза за 2-0. 10 минути преди края, при една контратака, шут беше отбит от шуменския вратар, а Бакалов пак беше на точното място и с добавка записа хет-трик в тази контрола. Лудогорец, Шумен 2010, 3-0. Халфът на Шумен 2010 Петър Петров призна, че разликата в класите с шампионите е голяма, но в сравнение с отборите от Б групата, жълто-сините стоят добре. Футболистът каза и че е бил сигурен, че ще вкара дуспата в 90-та минута срещу Светкавица. Старши тренерът на Лудогорец Ивайло Петев благодари на отбора от Шумен за това, че наистина е станала полезна проверка. Теренът, времето, всичко преразполага за игра. Отбора на Лудогорец, сами знаем, шампион на България, много добър отбор. Видяхме на къде сме долу горе. Е, на къде сте? Ами, много сме далеч от истината, ако трябва да бъдем честни. В сравнение с отбора на Лудогорец, разбира се. Мисля, че за нашата група, за Б група, сме един от добрите отбори. И смятам, че ще победим доста пъти до края. Какво е да се наемеш да биеш дуспа в 90-та минута при резултат 0-1? Бях сигурен в себе си, заради това се нагърбих. Мисля, че Загоров той можеше да се нагърби, треньора преценя аз да я бия. Застанах и я вкарах, както видяхте. До голяма степен взеха участие футболисти, които до момента са играли малко по-малко и така да се изравнат с колегите си като игрово. Доволен ли си? Доволен съм. Поздравявам така отбора на Шумен. Играха доста добър футбол и за мен много полезна контрола. Димо Бакалов успя да вкара и 3 гола, макар че не това е най-важното. Не е това най-важното. Резултата не е маловажен. За мен е най-важна играта, начина по който владееме топката, начина по който организираме нашите атаки. Но като цяло съм доволен от представянето на всички. В твой отбор има страшна конкуренция и това наистина е важно. Всеки да получи своя шанс. Който го заслужи, го получава веднага. А първенството? Отново водите, направихте една бомба с тия купи, според някои. А ние с тебе си говорихме още като дойде в Разград, че целите са големи и ще става нещо голямо. Да, така е. И моите думи са подплатени. Да му мислят другите ли? Винаги на нас целта ни е била доста висока и продължава да бъде така, а така ще бъде и за напред.
Десетина минути преди края на вчерашния матч реванш от четвърт финалите на турнира за Купата на България, главният съдия, шуменецът Станислав Тодоров, почувства болка и беше заменен от четвъртия, който завърши срещата. Припомняме, че Станислав изкара цяло второ полувреме на дербито Левски ЦСКА с късан менискус, след което се наложи операция. Станислав Тодоров днес пътува за Русе, където при доктор Жендова трябваше да направи ядрено-магнитен резонанс. Неговите съмнения бяха за разкъсани мускулни влакна.